Păi n-am șansă de o citi până... Mă, nu de zi, nu de zi, nu de zi, nu de zi, nu de zi. Mihlo, потом, завоя насам, виждам и циганската круца, започвам да свиря на циганин, обаче кончето спира на канавката и там, защото е доста дълбока. Аз постоянно намалям скоростта, свиря и изведнъж силен удар отзад. Край мене ето място вече спирам. Чувства търкане. И то с пясна скорост отпраша на горите. Към мене. Към мене. И гледам, слизаме тук. Целият трупер, радиатора ми изглежда, че изсвърна всичката вода. Той никаква реакция за намаляне поне на скоростта. Не слезе да пита как сте след скоростта? Не. Аз ти казвам газ до дупка, човек. Това за мен е не по-малко 100 км с отзад има. Бяхте ли млад, стар, какво беше шофьора? Нищо не мога да видя аз. Той като ме ударя, седалката ми се откачи. Падна назад. Отпред се разсвърчах, да пък касети, не. Кастофона. Попада. Thank you.